Марианка, ще обясниш ли какво правиш в момента? Белим лотос. Сега показваме на клиенти този плод какво означава и как се хапва. Малко ми е лош българ. Какъв е този плод, се казва на български? Какъв е този плод? Визуално прилича на лешник. Така, правилно. На вкус как е, Еляна? Какво ще кажеш? На някаква ядка ми е. На лешник. А това е... Лотос. Това е лотос, цветето лотос. Жоре, пробвай ти, да кажеш. Ето, да погледай. Точно лешник. Хубаво. Много е приятно. На мен ми докарва на суров бадем, например. Не знам на вас, малко. Добре. Пробвайте самички. Тези малки те не са бели. Тези по-големи. Ага. Ох, и сега така. Да, и са обел въпрос. Това е дърво, така ли? Не, бе, цветето лотос. Цветето, да. В момента е лети цвети. Бургери. Много. Супер! Да. Аз ще взема даже още едно.